Сега е един двустаен апартамент. Първи етаж, душ кабина, голяма баня. Тук имаме пералня с сушилня. Голяма входна антре, много голяма спалня. Може да видите двойно легло, единично легло, гардеробна. Така, сега отиваме в дневната с кухничка. Имаме много огромна гяма. Оп, перфектна. Хладилник не е много голям, микроволнова, новичка, готина. Фурна, аспиратор. Така, може да видите сега огромна тераска. Много голяма тераса. На първи етаж сме. Първи леко висок етаж, не е точно партер. Детска площадка, беседка, затворен комплекс. Така, отварям бързо.